Къде е Настасия, това чуде ми писна? Абе, видях? Всички долу! Всички долу! Абе! Дадах на момчето телевизия снимката на тези деца. Той е тук някъде. Добре. Малко е. Кой беше от паса? Къде са тия добро? Валери! Жабока Фарадола! Кой използва нашите витри? За признателност към делото на тези герои. Отидеме! Кампания тука! Кампанията е витите! Але кампанията! Брати и сестри, малко тишина! Ще започнем първо с поднасяне на венци на паметника на Първото Велико народно събрание. Моля знамената и венците отпред и с тях всички да почтем великото дело на нашите прадеди. Не ме хвалите капучки.
патриотите! И не вечера я потуна. Юра душина вярна, и не вечера я потуна. Юра българи, врага порода. Може ли по-бързо? Колега! Колега! Отзад ги подведете. Баска, подведи го. Подведете се отзад. Писани от нас причини, някои господа още в София се опитаха да провокират нашето идване. Ще ви помоля за малко внимание и няма да можем да направим една огромна цяла панихида, както беше по реда. Един малък парастас с две молитви за падналите против западналите борци и за тези, които са основали първото велико народно събрание в България. Дигнали глава, за да освободят България от петвековния поробител. Задоки правени скончавши ся, души раба Твоего спаси упокой. Сохранил блаженно жизни, я ж от Тебе, человеколюбче. Покоищи Твоем, Господи, и деже си свети упокоеваются. Упокой душу раби Твоя, яко един си человеколюбец. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, еси Бог сошедиват, юзи окованик разрушиви, сами душу раба Твоих, спаси упокой. Благословен си, Господи, научи мя оправдание Твоим, светих ликобрета, источник жизнь верайскую, добротящися, аз по Тебе поклоняем, погибшил в час есенно спаси, мя спасе, благословен си, Господи, научи мя оправдание Твоим, древне уботне Господу помолимся. Господи помилуй. Брани, месец светли, месец злашни, месец покойни, огнен души от Бей, всеки болезни, печали, воздихани, всяко съгрешение съдяно им, словом или делом и помишление, ако бъги човек, робец Бог простити, ако не човек, ежи поднесто греши ти, бойдени си, Господи, без греха, правда Твоя вовеки и слава Твоя, я истина ни.
където беше поставена основата на нашата национална революция, която ни избави от петвековното омразно, мръсно и черно турско робство. Днес, братя, освободим от напастта, която залива нашата родина и с хищни ръце се мъчи да откъсне части от нашето многострадално отечество. Бурята и гърма, дъждът, който се изсипа преди 115 години тук на оборище, днес вали от сега. Дано ни върви по вода, дано нашата дела! Обявявам едноминутно мълчание в памет на нашите герои, българските национал-революционери, които са наши учители. Бог да ги прости! А сега обратно към хижата. Моля! Само с пълномощно идваме. Само с пълномощно. Само с Да, тук бе, това налично господин Георгиев ме дал това.
Само да проверям съвора. Има съвора. Ако допълнително нямате пълномощи, не може да кажете. Българи, събрали сме се тук, за да открием 7-то Велико народно събрание, тъй като всички ние смятаме, че това 7-то Велико народно събрание, което заседава в София, е нелегитимно. Затова, както е казано, глас народен, глас Божий. Ние сме тук, за да изберем 7-то Велико българско народно събрание, пък макар и то за сега да бъде алтернативно. Председател на Българската национално-радикална партия. Долу, когато полагахме венците в памет на Първото Велико народно събрание, ние сме християни. Християните не могат да предприемат някакво начинание без благословията Божия. Сега вали дъжд. Дъжд вали на отборище. Нека да ни върви по вода. И за да е така, ще започнем с водосвет, който ще извърши отец Иван Кръстев. Благословен Бог наш, сега ни пресно и веки веков. О, Господи, явися нам, благословен градиве ме, Господане. О, Господи, явися нам, благословен градиве ме, Господане. О, Господи, явися нам, благословен градиве ме, Господане. Господу се помолим. Ние грешни смиренци, особено сега си причерка Богородица. И да падне пред нея покаяние, и в дълбочината на душите да извикаме: Владичите, смили се над нас и ни помогни. Побързай, защото закриваме от множество грехове, не връщай празни Твоите люби, защото Тебе едничка надежда имаме. Господу, да се помолим. Богородице, ние недостойните няма да млъкнем да говорим за Твоите сили, защото ако Ти не би предстоял да се молиш за нас, кой би ни избавил толкова беди, кой би ни запазил до сега свободни? Владичици, ние няма да отстъпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твоите люби от всякакви злини. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ни не наста време, всеко свещаш да судия, обратящи души покаяние, ако владице възпрезами. Господи помилуй мя, вода ми оживили Христе, източник и целение, и всячески храми днес, того благословение укропление, недуги, немощних съвраж души телес наших. Дева родила си неизкособрашна я, и дева привела и си мати безнебесна я. Богородице Мария, Христа Бога нашего, моли спаси се нам. Пресвятая Богородице и Дево, рук наших дела изправи, и прошение прегрешених наших изпроси, не напети нам ангелское пение. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Премудрост Господи, услыши святаго Евангелия, мир всем. Наричана по еврейски Витезда, която има 5 притвора, в тях лежеше множество болни, слепи, хроми и изсъхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижеше водата, и който пръв влезеше в раздвижил се вода, оздравяваше от каквато и болест да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! С мир на Господа се помолим за мира. Твои високопрочаяни митрополити, всички православни епископи, които вярно преподават словото на Твоята истина, спаси Господи и помилуй православните християни, които стоят и се молят тука. Спаси Господи и помилуй всички православни християни, които живеят в тази страна. Дарува им душевно здраве и към това християнско общество бъди във всичко милостив. Помни Господи, които ни мразят, които ни служат. Служащи наши братя, които са тук и които положено причина отсъства. Помни Господи, братя, които са въпред, и скръп помилуй тях и нас, според голямата си милост, избавяйки ни от всякакви неволи, защото Ти си избран и съмнен Христе Боже наш, и затова на Тебе слава отправяме.
безначалният Отец и преблагищащия Дух сега винаги и във вечни векове. Амин. Повност, удостойни чрез пиенето и пръснето с тая вода, да се изпълни с освещение и то да бъде за нас за здраве за душата и тялото, защото ти си нашето освещение и на тебе слава отправяме. Безначалният Отец и преблагищащия Дух сега винаги и във вечни векове. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на съпротивния даруяй и сохраняем крестом Твоим жителство. Христос воскресе и смерти усна. Нека Бог благослови това начинание. Да сте живи и здрави и Бог да благослови всички родолюбиви българи, присъстващи тук. Предлагам да започнем делова работа с избор на председател, президент на правителството. Трябва да ви кажа, че не са... Първо искам да ви попитам, има ли предложения? Всеки, който е тук, е свободен да каже това, което мисли. Всеки, който смята, че има достойни за този пост, може да ги предложи. Предлагам да се гласува предложението поста президент първоначално да се гласува доктор Иван Георгиев да бъде председател на Великото народно събрание. Всеки има право да гласува. Моля, гласувайте. Който е за, да гласува с вдигане на ръка. Има ли против? А въздържали се?